Hello, it's nice to meet you. Can you tell me where I am? I don't know how I got here, but I think I'm starting to understand. I don't belong among the angels, and maybe that's just fine with me. The things I did up there were high school, but now I'm going for my degree. Hey, sorry, but you just got in my way. I promise, honey, I can feel your pain, and maybe I enjoy it just a little bit. Does that make me insane? Haven't been the same since I expired. Doesn't mean that I plan to retire, and now I have the power to bathe all of you in entertaining fire. Honey, I can feel your pain, and maybe I enjoy it just a little bit. Does that make me insane? Ще каза, ще изчакам. Ако ни беше такова, щеш да имаш машина, която щеш да ти излезе малко по-евтина и много по-силна. Така ще кажеш. Но сега пак става. Мисля, пак може да играеш. Potatoes, tomatoes. А къде трябва да го търся? Това нищо не ми излиза. Кое? Какво е това? Garry's Mod. Тук има някакви с кредити. И сте прости. Ти искаш subscribe бутона, бе. На workshop, нали? Workshop. Да, аз пратих линк, не отиди ли на линка? Но хубаво, че го пратил на телефона. Прати ми го в това. Това изглежда много с... Много с... Аз използвам модерен език, не сте само вие. Ти свали ли си го всичко или? Дърпа се, носи се. Интернет ми е малко бавен. Окей. Окей. Ти чел ли си коментарите на това, бе? Да, и? То няма един позитивен, бе. Shit. Видяхте ли мимовете? Видяхте ли фъкано Тръмп как се държа с Зеленски? Не съм. Да, бе, коментираха как мога да идва без костюм. При положението изглеждаха като мъпити. Да, някакво ебете се огъзва, пичове. Това не ви е ваш проблем дали да идва или да не идва с костюм. Неуважение към бялата къща. Какво неуважение към бялата къща, путки май? Не ви отивате и ограбвате. Българите казват белия дом. Само да кажа, не бялата къща. Бялата къща някъде е. Ще е супер. Бялата къща е. Бялата къща с зеления двор. Нямам търпение да дойде да обясня как това му харесва. Също така да знаете предварително записвам ви. Записваш на? Yes. Окей. То се казва преди да бъде канцелнат. No. За запис аз ще да пикаю. Отива в BBC News. Ще ме изфърват от фъкано от института, ще фъкано макенселнат. Няма мога даже да работя и като проститутка. Да, ще оживееш някакси. Ще трябва да продавам дрога. Хентай рисунки. Хентай с дрогата. Аз имам Voice Modulator. Voice нещо се казва и го имам инсталирано на компютъра, без да съм го инсталирал. Може би да го инсталирам, но си казах fuck it. И
Като играя Warframe или някоя игра, ще се възикам с хората, ще фъкано, ще се преструвам, че съм някаква жена. I'm just a e-girl. I don't know stuff. Използвай тя от... Знаеш, че ако се пребере и тати, може да те кикнат и от кик да те паднат на предмет стандартните теми на разговор тук. Бах, кой ти каза, че ще е на кик? Аз така, че оттам ще изхвърлят. Значи, когато аз казах, че не обичам фъкано черници, фъкано мусулманци, фъкано евреите, това си го записал, така ли? Не. Еми, ни харесвам и азиатците. Нали знаете, че просто мога го отрежа? Знаеш колко ще ме режеш? Можеш. Само, че въпросът е дали ще го направиш. Естествено. Съмняваш ли се в мен? Съмняваш ли се в моя аутизъм? И тримата на репортнаха. Как го направи това? Дискорда, бе! Да. Ело! Върнали са. Да почнем наново или аз да направя нов сервер? Къде беше? Да ни ходи да си реш. Да, нещо такова. Козмос за писта аудио, максимално най-голям разказ стига. Go out. Българите! Буквално една от колекциите, в които се намира, се казва Nope. Само да кажа. Хубаво да се намира в Nope. Джони Бравоски. Сега, как се влизаше? Ти си прати от това, искам просто play game. Да. Охо, те ги дамата дойдоха. In the motherfucking house. Провери ли адоните? Защото аз така сме изкисти, не бяха пуснати. Ама нямам нищо друго. Козма пак, активирал съм мода, всичко съм сложил, пише ми, че нещо липсва. Отрепах един от гардовете. Използваш оръжие, как да не го отрефиш? Защо не мога да отворя тази врата и да прибия? Да май прави нещо, не му се играем това, момче. О, шет, то стои и фъкано нищо не прави. Чакай. Damn. Буквално чакаме за да дойде, ти бързаш. То си говори сам то луд. Не е вярно, повечето време си говоря сам, ма не съм луд. Ти ми дай 9 фъкано такива кросбола, как да ги е кюпна? Не знам. Ама трябва да спреш модовете и това. Това също е спряно. Да го играем без читове. Няма читове. Да, и почваме с кросболове и за... Добре. Rated E for everyone. То пак си невидимо, бе. В Steam ли? Това винаги е невидим, няма как да го спрем. Ти кажа... Крашни играта. Играта? Не, това сега крашен сервер. Добре, пристигна. Ей! Много ли почваме, харе? Не знам дали ще... Всеки пак ще трябва да ви карам да джойнвате, ако много ще правим. Не може да напишеш рестарт левел. Не дава рестарт, това пробвах. Точно това пробвах. Не бе, играем откъдето ме стигне, да мен много ме интересува. Окей. Той няма и много, той не е загубено много. Да. Моля се субтитри. Аз имам, вие не сте ли си пуснали? Аз съм си ги пуснал, Нещо трябва да става ли? Какво... Някой направи нещо, май. Да, стоя, ама... Често откровено, май на софт плахнахте. Добре, тогава... Force through. Има стълба. Не знам как да ползвам стълба. Гарбър приде да мапа. Аз не мога да скоча на това. Аз не мога да скоча на това. Трябва ви кутия, за да скочиш ти през прозореца. Аде, Crouch jump. Като скочиш, натискаш да клекнеш. Бра. Изчакай ти 30 секунди. Много се радвам, че го записвам. Вие къде сте? Ева. Малко бавно зарежда. Ти реално зареждаш най-бързо. Да, все пак съм хората. Сега видим как ще се справим с това най-простото нещо. Не ме подпожавай. Ама то човек не може без Фадър Григори.
Щях да прибия само фъка, но мъжа, обаче понеже сме 2025 и всички трябва да имат еднакви домашни отличия. Ауи! Какво прави? Ще страшно старо, бе. О, shit. О, мога да ги удрям. Сега какво правим? Аре, идвайте насам. Къде? Чакай, може да скача, но не може да бяга. За сега да. Тук се разчекнал. Half-Life Logic. Играта ми крашна. Няма да мога да игра повече. Чакам да разбера каква е тенденцията да играем това и какво се случва. Да, аз съм объркан. В прокръмпа поне ми беше скучно, тук просто чуя какво става. Не е ли по-добре? Помниш колко много неща. Да, наистина. Трябва да спрем да убиваме хора. Е, верно, спълнах само едно бюро. Ще напомня ми на Америка, виж как влизат вътре. Само на Америка? Добре, не мога ли да влезна и аз при тях? По принцип трябваше оня да те пази да не влизаш. Полицията идва, деца вика. Затягаха дрогата. Да. О, шит. Ще поговоря с тях. Много бързо. Какво играем в момента? Чакай, бе. Играем Half-Life. То дизайнера на Half-Life, между другото, е починал. Дали? Да, българин. Гейм дизайнер код добър. Шит, не мога. Тук е дяло. Що ма флашбангнаха, бе? Защото се спълнаха при мен по някаква причина. Ма това е експедициониста, дет ми заслепиха екрана, какво казва. То графиките на тази игра са по-хубави от Wilds. Защото са правени от хора, които не са в Япония. Пак ли деца викаш, се опитате ни софтлокнати? Ако играем не си снеби човече, моят ще е по-забавно от това. Не го отричам. Ама дете вика, много ядови ще се събираме тогава. О, шит. Реално натиска JPEG бутоните. Да е, old school. Има, че лупата работи наистина. Man, Gordon, you stirred up the hive. Да, наистина, holy shit. We can't keep him here long, Doc. Що толкова ниско скача героя ми? Трябва ти костюма, все още не сме го взели. Моля, Едно правило се опитваме да имаме и ти ли го следваш. Как се чарджва? Да, вече се чарджнах, използвах всичко. Губи ти. Още това може да го примаме. Много ми хареса как никой не внимава към историята. Ерор. Някой нещо ще направи ли? Какво трябва да Не да бяхме пуш, Григори. Уникумисти, направо. Holy shit! Убихте го. Как го убихте? Аре, идвайте. Шиш! Телекпортваме. Аз имам джипове. Моля, без да спалвате. God fucking damn it. Имам сън. Представи си какви свирки, това нещо можеш да прави. Естествено, че там ще отидеш, деца вика. Аз ще не мога да убия. Защото не би трябвало да убиваш. Никой няма да разбира, че съм бил аз. И на влака. Ще го спра.
Спирай го, не, давай. Виж, това е като някакви... Това е мотриса на БДЖ. Това е мотриса на БДЖ. Мале, какви експерти сте ми. Как сменяха оръжията? Или средната мишка, или с бутоните отгоре. Сега пак не... Добре, това е буквално 30 см. И той не може да го скочи, трябва да натискам fucking shift. Уникуми. И къде ще го караш това, ако не е тайна? Имам блъска, бегай! Той ще те връща бак началото. Гадебе, просто свърши ти мапа. Да го свърши ли мапа? Как? Давай, свърши. Alright. Чакай, трябва да влезна през тази дупка. Ето. О, шит, че са правили секс. Естествено, че това ще кажеш. Това дето е с едната ръка, стоя и го пипаш. Аз така, оня ден се изплаших, някакъв такъв цъках една инди игричка. Като гледам, what the fuck? Джипи, защо не ми бачка, бе? О, не! Genius. Беше толкова по... Има стълба тук, бе. Що ни кажеш, че има стълба, бе? Толкова ли си сляп? Я беше тук стълбата. Как да я видя? Имаш фенерче. Браво, бе. Да бях направил смъртта перманентна, а? Къде си, бе, фък? Не ми каза, че ти най-загубени от всички ни. Къде си ти? Минахме през това, дето е. Кое? Тук има дупка. Ема, виждаш ли ма? Скачвам в момента. Къде си? Там не отида ти, бе, това какво е? Какво? Виж обаче колко е мързеливо направено, гледай, тия тераси са буквално копи и пейст. Или просто имат еднакви кърпи. Не, че нещо ама от 2007. Мисля, че може да и простиш. И какво, не могат да се фулат различна кърпа ли? Не, просто са имали нужда. Читваш, читваш. Читваш най-нахално. Много по-хубаво. Не можеш да читваш. Не мога. Мамка му. Чакай, стой на едно място, Така направя? Еее. Thank you. Тук не можеш да читваш. Във водата от огън. Вау. Фак, ние сега пак трябва да скачам. Jesus fucking Christ. Така е като умреш. Да, така е като падна във вода, която е запалена. Така. В моя защита аз съм запалвал туалетни. Fuck out of my way. Не ти пречим, хич. Сега да ви видим как ще го решите това дето вика. Shit. Къде ми е пистолета? Ще ви дам подсказка. Плъзгам. Защото е плъзгаво. Григори. Спря спалваш, Григори. Дай да ви видим дали ще си използвате мозъци. Добре, аз стоя и продължавам се плъзгам. Да, плъзгав е пода. Това ми звучи като комунизъм. Тия съкъри, не моля просто ги... По принцип ти би трябвало да моеш, ама... Окей. Чуда се, какво ли може да направите сега? Григори. Хората дето постоянно спомва. Shit, какво беше това? Маншанг. Какво прави това? Всяко трапен. Се убиеш сам. Защо
Той имаш 160... 190 фактно. I wonder. Щемота. Защото няма friendly fire. О, тук не би трябвало да се спомваме. Сега малко... пропуснахме пъзела така. Пъзел ли? Ага. Пъзел? Да, Та игра има пъзели? по принцип. О, шит. Стана. Нищо. Вие долу ли отидохте? Бъркаме пътя. Ева. Аз мисля, че долу отидохте. Ще може ли да си използвате главите веднъж? Са пъзели, които фъкано... Я си знам. Но това даже не са пъзели, това не знам какво е. Буквално те точа към отговора. Ще видя дали ще го взривиш или не. Какво да взрива? Знаеш какво? Чакай. Дори не го използва както трябва. Найс. Трябва да бягам чак до тук. Май факинг. Нали няма friendly fire? Well... О, shit. Моля ги махни джиповете. Ако можех да дойда при вас. Къде си? Нибето. Тук ли? Тук е по принцип. Той ма отиде, даде. Не, той ще играем телефона. Отиде. Той дори в туалетната деше на чува как говори. Тру. Аз игра на телефона, после ще ям. И какъв смисъл да ще стената тя? Аз не съм го изпълнил, някой друг го изпълнил. Между двама Григоровци. Перфектен си. Григори, you came! О, shit, пак не мога мръдна. Мръдна. О, shit, това беше next level. О, shit, черен. Расизм е уникален. Са го убили това? Не, май. Не го уби. Даже мина през колата. Да, в смисъл, всички знаят, че фъкано слабостта на колите е черните, защото черните крадат коли. Клип дат. Май. Стигнахте ли до финала? Има някакви летви. Бъркани сме. Да. Сериозно ли? О, shit. Това са решетките на Тръмп. О, shit. Ти видя ли Тръмп как се държа с Зеленски? Бах ти... Държах с него, се едно беше някакво малко дете. Ти трябва да носиш костюм. Трябва да кажеш благодаря. Не се ли това ще кажеш благодаря? Трябва да кажеш благодаря. Между другото, дай си полезните изкопаеми. Get the fuck out of here, bitch. Get away from me. Shit. Get out of here. О, shit. Чай сега. Добре, тук... Какъв е смисъл да съм под тази тръба? Why? Бонус. Тръба. Къде? От тук? Уиii! But mister, I cannot swim. Wow, това беше толкова адванснато. Ауи. Shit.
Always use the high ground. Ние сме про MLG плеери. It's over, Anakin. It's over, Bananakin. Чак, какво трябва да се кача? Чай се кача от тук. Може да се кача от тук ли, бе? Напротив. I can't. Качих се тук. Wow, look at this advanced puzzle. Advanced technology. Ай, скачи се на платформата, бе. Fucking чернил мръсен. Не съм ли черен? Супер. Супер. Любимия ми цвят. Трябва да натисна това ли? Fuck sake. Натисни го ти. Трябва да се върнем. Се върнем, ли? Shit. Ети ми. Shit, вярно, че тук е наводнено и такова. For fuck's sake. Качани. My enemy. My weakness. Аре. Jump, you fucking bitch. Направи ми мост. Направи ми. Аз не знаех, че Half-Life е като някакъв пъзъл, бе. Това беше на игра. Да, Portal. Тя си е само пъзели. Ама тя има ли кооп? Да, бе, мисля, че има кооп. The cake is alive. Ние не сме достатъчно умни за тази игра. Nothing? Health pack, thank you. No, I refuse. Continue without me. No. I'm a big boy. Who's a big boy? I'm a big boy. Who wants a cookie? I want a fucking cookie. Днеска ми е първия ден без монстър. Ще видя колко ще издържа този път. Колко пиеш на ден? Един? 3, 4. Стабилно. Чакаме ли някой? What? Защо чакайте мен? Защо чакайте мен? Shit, верно ли? Да, не го знаех. Да, сега нещо няма да правя нарочно. Shit, сега... fucking, аз сега се върнах. No. Да, буквално... Играта е... Стените са черни, буквално. Моята. И няма пот. Можете ли да... Не можете да свършите без мен? Аз трябва да съм там, за да свършите. Ето, свършвате. Браво. Чакай, това са лодки. Ама защо ни спомна лодки? По принцип това. Окей, аз не искам лодка, аз... Не! Назад не сте връщам. Трябва да се захилим и да се хвърлим на платформа. Да. Уоу. Това беше толкова сложно. Колко трябва да направим? Значи това пада, някой като се качи тук. Значи трябва да отим там.
Аз качих горе. Ами окей, Чакай. момчета, чао. Ти можеш ли такова? Мой ли е спълна... Трябва да ги махнем тия варели. Ако това беше IQ тест, аз Ние щяхме да го разбием. Щях да получа А. Щяхме да получим Rated R. For restarted. Знам. Ето. Няма да ги сложим. Не, няма да ги сложим. Не благодаря. Какво трябва да ги сложим долу ли? И това ще го дигне ли? Ау. Теб ти е много лесно, ама както виждаш, аз не мога мръдна този син варел. Ето с ето. Ево. Можеш просто да се качим отгоре. Да, аз качих отгоре, просто спълнах... Слодката, която спълнах. Това много. И това е забавно. Кога ще излезне Half-Life 3? Да. Не, взех каквото е Half-Life 3. Ако мога да върнат 2 назад. Тая игра беше революционна. I can see clearly now. The wind is gone. О, тук влезнах в... О, тук мога да... О, тук мога да отворя. Давай така. Уау, качих се гори. Отворих вратата. Още някой ма стреля? Не! Тебе го. Искам да ми обясниш как по дяволи тази врата издържа колата. Григори, help me! Тук що заби 2 врати в колата ми. Благодаря. Алло? Хало. Не... Като излезем звуча. Turn off the fear. Turn off the one for from for the shit they never. Тази игра доказва само, че никой не трябва ми... Не, освен това, че никой не трябва ми даде книжка. Телепортирам се. Може да видиш от таба колко пинг имаш. Имаш 145 пинг. Песни парония за една от дружка. Това трети. Аз. Още ли работи voice мода? Не. Не работи още. Черния глас обаче не бачкаше. Не можех фъкно чисто да кажа, нали смисъл. Нещо. Ако знае, че ти го използваш. Това е всяко детско. С този глас. Oh shit. Baby help. Give me a help. Мерси. Голям да пораснеш. Голям да останеш. И тип на бъчките. Штип. Тя маш падна. Хеликоптер! Виж колко си красив. Алло? Пляка из коло, спокойно сте.
I wanna scream and shout and let it out. Let's go. Namaskar po. Owie. Owie. Kota dotkali tego motora. Tak jest. Owie. Styna. Motorhome. Oh shit. Let's push more of the shuffle. Nie ma. A, fuck that, tutaj ma radiacja. Matko. Оборот става. Тази игра ме кара да си мечта за Warframe. И не правим нищо. Не знам. Браво е. Аз я паркирах и слезна един моят сланцова. Първият път, като ми изпря вентилаторите, някакво фъкно се оплаших. И след това си викам, ако ми е развалена видеокартата, HDMI, хората няма да бачка. Кира. Към мен ми писна. Вие да. Не бъдете, играйте. What the fuck, и колана ми се чува. Значи мога мастурбирам. Дълго ли е тази игра? Една 5. И няма сейф, нали? Това не е игра, това е мъчение. Да, това е мъчение. Мъчение. Пък ти не играеш, ти само стоиш и даваш акъла. Гао. Налагаме ембарго по един звук в 5 минути. Да ти инсталирам ли Гарис мод? Ще го играем ли още? Гайс. Играем. Нещо, което да не е Гарис мод. Не, мод е Гарис мод. Това може да си го продължавате вие тримата. Аз съм безполезен за Half-Life. Мога да сложите една диня въгъл и ще правите тук. Не, what the fuck? It's getting a bit late now, guys. Oh shit. Не, в смисъл не чак толкова късно. Please. Не късно. При теб мога да е 9:45, при нас е 10:45. Давай и кажи чао на стрима. But I wasn't streaming. Нали записваш, ще го пуснем за стрим. От теб зависи, просто прегледай колко социален кредит ще опутне за рамките на 2 минути аудиоклипчета. I don't think that's gonna be an issue. Давай, Козмо. Югад, прави каквото искаш. Защото раздаваше най-много. Добре, кажи чао на видеото, не знам. Как е, направи си аутрото. 3 аутисти и 1 Козмо.
I think I'll use that for the title, thanks. Трябваше да се включи с Козмо, с гласа с Секто.